Пороят във Варна е нанесъл сериозни щети в града, отнесени са покриви, прекършени са дървета, а на места асфалтът е разбит от водата. По данни на областната управа, общо около 40 къщи са останали без покриви в региона. Голяма част от основните пътни артерии във Варна бяха блокирани от предошлата вода, след като над града се изля пороен дъжд от 55 литра на квадратен метър при месечна норма около 40 литра. Дъждът е причинил сериозни поражения върху инфраструктурата на българските железници. На територията на община Аксаково се изви смерч, има отнесени покриви на къщи, информира областният управител на Варна Стоян Пасев. В околните села на Варна след пороя, вилня и торнадо. Той е вдигнал покрива на една от пострадалите къщи в село Куманово, струшило го е на две и го е хвърлило на 50 метра от сградата. За щастие собствениците и не живеели там постоянно и затова не са пострадали от фунията, разказаха местните жители. По думите им, ламарини и керамиди са били вдигнати от вихрушката и са се въртели във въздуха над домовете им. При бурята са засегнати около 200 декара пшеница и около 100 декара слънчоглед.